Това ден продължава. На пряката ни линия е извънреден и пълномощен посланник на Република България в Съединените американски щати, господин Георги Панайотов. Здравейте, господин Панайотов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Радвам се, че най-накрая изгряхте в нашия ефир. Добре сте дошли и първо искам обаче да ви попитам, доколкото разбира се, се отпуснете да направите своя коментар за актуалната политическа картина. България мина през поредни избори. Имаме 6 избора за последните 3 години. Колко е важна политическата стабилност и оптимист ли сте за нея в геополитически план? Веднага искам да кажа, че аз съм посланик на Република България в Съединените щати и нямам намерение да коментирам вътрешно-политически развития в Република България. Единственото, което искам да кажа е, че политическата стабилност у нас е важна, не само за нас, важна е и за нашите партньори, важна е за нашите съюзници, защото те искат дългосрочно да работят с нас по различни проекти. И в обстановката, в която живееме, това е особено важно, както и предвид предстоящата среща на върха на НАТО, която ще се проведе в началото на юли тук в американската столица. Да. Точно така. Тя ще е 2 дена, няма да е само един, да. Както да. Добре. Господин Панайотов, аз очаквах този отговор и уважавам тази ваша позиция, разбира се. Исках да разбера обаче дали имате размисли по отношение на политическата стабилност с тази геополитика, която наблюдаваме като процеси през последните години. И да, казахте, че това е от ключово значение. Искам да ви попитам в този ред на мисли как изглежда България пред своите партньори. Визирам не само Европейския съюз, по-скоро визирам НАТО, Алианса. Освен това ще ви цитирам и нещо, което се случи преди броени дни, преди точно 2 дни. На практика за първи път среща на върха от формата на така наречената Букурешка деветка, B9, приключи без обща декларация заради липса на консенсус около помощта за Украина. Българският държавен глава Румен Радев потвърди за разделението между държавите, като се започне от прибалтийските държави през Унгария, България, Словакия и това да не бъдат задължавани държавите да гласуват помощ за Украина. Дават ли отражение на ни такива държавни позиции на това как изглежда България навън? Първо искам да ви кажа, че B9 не е формат НАТО, това е субформат на НАТО. И все пак. Министерството на външните работи вчера излезе с уточнение в тази връзка, публикувано между другото на интернет сайта на Министерството това уточнение. И в него много ясно е казано, че декларация обща не е приета, защото още в преговорния процес една страна, която не е България, се е противопоставила на някои от текстовете. А текстът, който е приет и направен от председателите, а това са Румъния, Полша и Латвия, на групата, отразява изцяло позициите, които България застъпвала и защитавала до сега по отношение на Украина. Вътре в това заявление, не е декларация, заявление е документа, вътре в това заявление е казано, че страните са се срещнали и ще подкрепят Украина, включително военно, хуманитарно, икономически, толкова дълго, колкото е необходимо. Това пише там. По отношение на позицията на президента Румен Радев, обаче, която той изрази, подчерта даже, че било по негово изрично настояване, позицията всяка страна да решава сама дали и как да помага на Украина с военна, финансова или хуманитарна помощ, това по някакъв начин отразява ли се, пак казвам, на имиджа на България, на позицията на България пред съюзниците си, НАТО, Европейски съюз? Вижте, истината е, че това, което знам за тази декларация е от официалната информация, която ми е подадена от Министерството на външните работи. Отново това е на интернет страницата на Министерството. Тук, в Съединените щати, това не е било някаква особена тема, тъй като Съединените щати не участват в този формат B9. Те не са страна в него. Съединените щати са страна членка на НАТО, както сме и ние. И документите на Алианса, плановете, намеренията, проектите, които ще бъдат одобрени, това ще бъде направено по време на самита, който ще се проведе тук в Вашингтон. В началото на юли, както вече казах. Тоест Съединените щати наблюдават какво се случва. Те знаят много добре какво се случва, затова си имат и посолство в София. Както ние тук наблюдаваме
развитието на вътрешно-политическата обстановка в Съединените щати, така те наблюдават какво става и у нас. Така че те са наясно, гледат, слушат, но България е съюзник. България е съюзник, който е ценен, който е важен. Ние работиме с тях, включително по отношение на предоставяне на помощ на Украина. Добре. И една новина от последните 20-21 часа. Информация, която дойде, как ще я коментирате, Унгария няма да блокира решенията на НАТО за военна помощ за Украина. Това е обявил генералният секретар на Алианса Йен Столтенберг след срещата си с унгарския премиер Виктор Орбан. Решенията в НАТО се взимат с консенсус. Когато една държава се противопостави, не може да има решения на НАТО. Искам да припомня, че това се е случвало назад в годините. Поради това, че не е имало консенсус в Алианса, нямаше операция на НАТО в Либия, например. Нямаше операция на НАТО в Сирия, например. В случая, Унгария се е съгласила да не блокира решението на Алианса по отношение на Украина. Доколкото разбирам, тя обаче си запазва правото да не участва в изпълнението на това решение. Това е възможно, прави се, не за първи път. Добре. И още нещо, понеже това решение беше взето също сравнително скоро. Военното оръжието, което се изпраща на Украина, да бъде използвано по руски цели. Оръжието, което Запада изпраща на Украина в помощ за войната там. Буди ли притеснение и тревога? В Съединените американски щати имаше ответна реакция от Путин. Това много се коментира и тук у нас, разбира се, от различни международни анализатори. Веднага искам да припомня, че правото на самозащита е записано в устава на Организацията на Обединените нации. Всяка една държава, която е обект на агресия, каквато е Украина в случая, има право да се защитава. Нали така? И Съединените щати, не само Съединените щати, Германия също, позволиха на Украина да използва оръжия, които са и предоставени съответно от Америка и от Германия, за да поразява цели на територията на Русия. Но тук не става въпрос за използване на далекобойни ракетни системи, като Атакамс. Има една такава американска система, която е предоставена на Украина. Те са ракети. Предоставени са на Украина. Не става въпрос за използване на тези ракети, а на други средства, далекобойна артилерия, например, с която да се поразяват цели на територията на Русия, в случая, изрично казано, за да се отбият руските атаки срещу втория най-голям украински град Харків. Тъй като Харків е близо до границата с Русия, руската армия се групира на територията на Русия, там са им пунктовете за управление и така нататък. Тоест, Съединените щати и Германия са разрешили на Украина да се защитава по този начин, като поразява цели, които са близко до нейната граница. Това не означава, че ще бъде поразена Москва, ще бъде поразен Санкт-Петербург или така нататък и така нататък. Съединените щати и Германия подкрепят Украина в нейната борба да се защити от агресията. И още нещо в този контекст покрай това разрешение. Малко преди това и след това активно започна отново да се подгрява темата, свързана с старта на някакъв преговорен процес. Активно започна да се припомня онова споразумение, което Китай сложиха на масата с 12-те точки. Абсолютно неприемливо тогава и към днешна дата също за Украина. Нагласи, които идват от Кремъл за това как войната може да приключи, но Русия ще остане в окупирани, но Русия би трябвало да остане в окупираните украински територии. Изобщо в тази полемика вие имате ли оптимизъм, че на практика може до края на 24-та година да се реализира някакъв такъв преговорен процес? Не казвам да приключи войната до финала на 24-та, но поне да започне някакъв преговорен процес и в какъв формат ще е този процес, ако изобщо си представяме такъв? Трябва да сме наясно, че Украина е жертва. Украина е жертва на агресия. Тя беше нападната от Русия. Дали и кога Украина ще седне на масата на преговорите, не е нещо, което може да се реши от
наблюдатели. Или от включително страни, които подкрепят Украина. Това ще се реши от украинското ръководство, това ще се реши от украинския народ. Дали, как и при какви условия те ще седнат на масата на преговорите. Ние не можем да им налагаме нищо. Ние можем само да им помагаме в техните усилия да защитят своята независимост и териториална цялост. Преговорите са нещо, което зависи изключително и само от украинците. Добре, господин Панайотов, връщам ви сега на финала на нашия разговор в България. Доколко България се намира в една такава позиция геополитическа, че трябва да бъде на штрек за всичко това, което се случва първо в Украина, войната, която Русия води там, и втори път обаче Близкия изток, опасността от сигурността по границата ни от мигрантите. Това са, между другото, все теми, не ви карам да ги коментирате политически, но искам да кажа, че политически доста често се превръщат в удобна дъвка на местно ниво да се атакуват една или друга формация. Знаете, тук се наричат евроатлантически и други наречени от опонентите си проруски формации и така нататък и така нататък. Къде е България днес? Имаме и премиер, който изпълнява едновременно функциите на министър-председател и на външен министър, което също отнесе доста критики, но не ви вкарвам в политически анализ. Питам ви чисто в геополитически план. Кои са предизвикателствата, за които трябва да сме подготвени? Главната задача на НАТО е да осигури мира в евроатлантическия регион. В момента в евроатлантическия регион мир няма, защото има война в Украина. България, къде е, както ме попитахте, ще ви отговоря веднага. Първо е в Югоизточна Европа. Второ, България е член на НАТО и на Европейския съюз. Там е България. И там ще остане. Истината е, че преди 20 години, когато България, българския народ, чрез представителите си в парламента, взе това цивилизационно решение, направи този цивилизационен избор да стане част от свободния свят, е отговорност, а не само привилегия. Ние действаме, не само гледаме, не само чакаме някой да ни защити, защото ние не можем да самички да се защитиме от агресор, който е по-силен и по-голям от нас. Затова ни трябват съюзници. Ние ги имаме тези съюзници и заедно с това самостоятелно или с наши съседи, като например Турция и Румъния, предприемаме мерки, за да допренесем за сигурността, която в момента не е в идеално състояние. Споменахте конфликтите в Близкия изток, войната в Украина, не са спокойни нещата и в други региони, които не са далече от нас. България заедно с Турция и с Румъния създаде една противоминна корабна група, за да осигури свободата на корабоплаване в Черно море. И това е нещо, което се цени изключително високо тук в Съединените щати. Защото ние, заедно с Румъния и с Турция, без да искаме подкрепа, нито финансова, нито със способности, нито със средства от другите ни съюзници в НАТО, създадахме тази група, която ще подпомага сигурността на корабоплаване в Черно море, което е изключително важен, например, за експорта на украинско зърно. Пък и не само за украинско зърно, за корабоплаването като цяло. Споменахте за Близкия изток. Да, там нещата са такива, каквито са, но има лъч надежда с приемането на резолюция от Съвета за сигурност на ООН преди буквално 2 дни, с която беше утвърден от членовете на Съвета за сигурност на ООН, като Русия се въздържа, всички останали, включително Китай, подкрепиха, беше подкрепен план на президента Байден за примирие и прекратяване на огъня в Газа. С 3 фази е този план. Първата фаза представлява прекратяване на огъня и размяна на заложници и палестински затворници, които се държат в израелски затвори. Втората фаза е
продължаване на договарянето на прекратяване на огъня вече директно между Хамас и Израел. И третата фаза е възстановяването на Газа, която е почти разрушена в резултат на многомесечната война там. Така че света се върти, конфликтите се развиват и в един момент тези конфликти ще бъдат разрешени. Въпросът е да бъдат разрешени по най-справедливия начин. И въпросът е да бъдат разрешени с дългосрочен хоризонт. А не така, както се получи след Първата световна война, всички знаете. Беше намерено решение на Парижката мирна конференция, което обаче не беше трайно. И се стигна до Втората световна война. Това е много важно. Това е много важно. Когато се разрешава един конфликт, той да се разреши умно, да се разреши дългосрочно. Така че да не се повтаря в скоро време. Господин Панайотов, финален въпрос към вас. България дарява енергийно оборудване за 1 милион лева на Украйна. Това се обсъжда от българското правителство като възможност към момента. И отделно от това добавям въпроса ми, трябва ли България да продължи да подпомага Украйна, да изпраща военна техника изобщо? Тази подкрепа, която гласува първо за енергийното оборудване, първо за енергийното оборудване, България много отдавна участва в многостранни разговори, които са посветени на подпомагане на енергийния сектор на Украйна. Защо? Защото енергийния сектор на Украйна много отдавна е цел на руски военни нападения. Бомбардират, изстрелват ракети, унищожават електроцентрали, инфраструктура енергийна. Така че Украйна да е без електроенергия, което е ужасно, особено през зимата. Така че много държави, включително и България, отдавна участват в тези усилия. Задавахте един много важен въпрос. Тук трябва да сме наясно със следното. Дали да продължим или да не продължим. Трябва да сме наясно със следното. Колко ще струва на България и на всички останали страни от НАТО и от Европа да инвестират в отбранителната си индустрия, ако неприятелски войски са непосредствено до техните граници. Никога не забравяйте, че от българо-румънската граница до румънско-украинската граница, Украйна е територия, на която се води война, има някъде около 300 км. Това е най-късото разстояние. Не си говорим за 3000 км. Около 300 км е разстоянието между българската граница и украинската граница, между България и Украйна, през Румъния. Тоест, войната е до нас. И ако ние спрем да помагаме на тези хора да си защитават земята, животите, децата и семействата, войната ще дойде до нашия праг. И тогава ще стане много по-тежко и много по-скъпо да се действа. Затова аз мисля, че помощта за Украйна трябва да продължи толкова, колкото е необходимо. Благодаря ви, господин Панайотов, за този разговор. Георги Панайотов, извънреден и пълномощен посланник на Република България в Съединените американски щати. Още веднъж благодаря за приятата покана. Ще ви очакваме отново в нашия ефир. Реклама сега, уважаеми зрители, и новините.